да обсъдят неприятния случай. Пристигна на Луцена властна и нервна госпожа с 6 златни пръстена по ръцете, злато по очите и шията, силно гърмила с лисича кожа около врата. След като изслуша неоспоримите факти за нравственото заболяване и падение на дъщеря си, истеричната родителка удари си внук директорското бюро и изкрещя. Аз съм главната кошерка на... Има ли оцелил? На то някога, преди 30 години. Аз съм главната кошерка на Севлиевската болница и съм дала необходимите указания на дъщеря си. Вие нямате право да се намесвате в нейния личен живот. Гледайте си работата. И страсът да пори вратата на директията. Директорката с лузинята. С лузинята. Какво чудо да бяха? А тя имаше и той, той е мъдро, ти знаеш, че ги прави. Когато ще... И той е редно на индивидуално, не общо кажем. Който. Индивидуално да се разговарят проблеми, които има някой ученик. Индивидуално е много важно. И обаче тя имаше един навик, и той е правен, и мисля и аз взехате. Когато води, води разговор, такъв проблем, винаги гледаше да има човек. Метал Цибрио може да се казва директор като лесбийка. Като нищо, ако е директор, пък че е ощипал. Такива ги има си. Такива ги има, да. А, една родителка как ме учила програматика, ви кажа. Вече 3 дни отсъства от класа ми ученичката или коя си. Натрупа отсъствие за изключване на училище. Написах бързо писмо до майката, да се яви веднага при мен, но я успокоих, че вероятно дъщеря е Примарин. Приятел да го знае, Примарин чудин. Примарин. На други ден по нощ, тревожно и продължително извъня домашният звънец. По осъдени скочих ми жена ми от леглото, изпаднали в оплаха и недоумение. С едната ръка предпазливо и бавно отворих вратата, като в другата ръка държах селската балтия. В тъмнината се откри силуетът на дребничка жена, която без да каче добър вечер и да се извини изкрещя. Ангелов! Ти не си никакъв българист. Пишеш писмото, че дъщеря ми е била при Марин, който значи, че е спала при него. А трябвало да употребиш предлога у Марин. Нали? Не при Марин. Умирям, защото е спала в кухнята и то облечена. Успокоих я, поканих я да влезе в хола, като казах на Мирям и дъщеря й, които водеше като свидетели, да си отида. Започнахме родител-учителска среща, в кавички, която продължи до към 2 часа след полунощ. Жена ми покани родителницата настойчиво да пренощува у нас, тъй като единственият хотел в Исара е вече заключен. Вижте какво каза тая госпожа. Аз съм обещала и ще спя при Марин. Беше категоричния отговор на жениците, която потъна в течината на мощния мрак. Идам ли на ти още? Да. Така. Гара Жени. С един подготвителен глас тръгвам на изкурция с Вищовка, кажа в музея на Леко, нали? Думава и така. Освоих екскурзия в класа си до музея на Леко Константинов с Вищовка. Поръчах на учениците си да записват малко тефтерчи в гарите, които предстоеше да преминем по железопътната линия, нали, от Ловеч до там. И някои впечатления пред съм. Казах им да гледат по гарите, защото един ме питат, дедали, викам има едни сини табели, бели букви. Не? Казах им да гледат по гарите сините табелки с белите букви. След завръщането ни посочих Йонко да прочете своите билети. И той почна последователно да нарежда. Ловеч, Омаревци, Йоблак, Дойренци, Жени.
Пъс на какво и питам, това е тая гара жениш. Вагонът не спря срещу, казва Тарочния, спря срещу две сини табели с бели букви и надпис мъже, жени. Наши писали хората на сина табела. А, интересувате ли нещо за това жениш?